Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ще гледате един много тежък паркур. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Леле! Бемхикс, Бемхикс, Бемхикс! Мали! Кой е погасите? Фрото! Никой. Аз по татусите го познах. А, каква е тази сграда отпред? Не знам. Какво правим? Трябва да влезеш вътре най-вероятно. А, да, това е трансформа. Тук ще се изчакваме обаче. Нека миналия път да се тъпваме напред. Остава. Зависи от самите. Пеша сме. Ай се биеме. Ето бъде много. Не бе, това не е целта. Или пък е това целта. Какво? Преби. А, не можем да се бием. Това не мога да чакай. А, what? Помощ! Ооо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 
Шорт! Без да искам падна. Конвой с линейки! Пустете си сирените! Кърв буст! И право нагоре! Само да кажа, че този паркур е труден. Да, то ми е ли се намеси. Нормално, защото ме снейки, какво очакваш? Опа! Перфектното кацане! Ти и двамата се изтресуха. Шорта с... Монстъре! Ти не падна ли, бе? Аз ли, бе? Васил! Падна? Не падна. Окей, това е трудно, това е трудно. Брат, това ще е мега трудно! Давай, Шорт, дай му газ. Брат, какво му дам газ? Аз падам, ако му дам газ. Дай му газ. Дай газ. Коце, без такива глупости, моля ти се. Коце, пей ми. Не, брат! Не го включваме заради това. Защо? Ще скисите тролно. Чорти? Да. Всички го минаха, само аз да става като някакъв балбър. Като Shadow Fox. Стига, бе, брат! Какво? Още по-дръчетано! Той фронто сега ще тролва. Не, няма да тролва, аз просто да ви базикам. Ако ме тронеш, ще лефтна. Да, ма затова тъпо поглеждане, паднах. Добре! Фро, здравей! Дай, чай налаво, да, налаво, налаво. Тъпите линейки, брат. Дай, гумата ти отвънка. Ей, знам, не ми пука. Тихо! Здрасти, Фро! Отива взема чекпоинт. Не! Ща те убия. Депресиращо. Аз ето тук, това като го минах, имаше едни тунели, къде ще ехаме бутнат. Ало. Чакай да си взема чекпоинт и да ги изчакаме. Брат, тук е проблема, че едната гума винаги е във въздуха. Чакай. Стой. Чакай, имам идея. Стой. Ясен ми. Стой. Виж. Ела да блокираме и двата пътя. Стига, бе. Кой е този да мина там? Шадла Хекс. Линейката ти с линейка! Абра, потни длани! Васей! Какво? Фу, това бе! Това му. Васей, давай, можеш! Ти можеш! Разкарай се! Право, старе! Оце, аре бе, минай го. Давай, Васе. Давай, дай газ. О, добре, кой не го е минал само? О, мага, Васе съжалява за това, което ще направя. Да. Ай, той готито сам падна. О, добре. Чекпоинта. Майко! Това беше напечено. Снапчата, който пита ми е долу в описанието, но пак казвам, не ми пишете какво правиш, как си, просто пишете дни въпросителна и ще ви пращам за дни. Това е. Аз не хванах пътя. И аз. Дай.
Ай, мърдай, бе! Мърдай, бе! Гледай, бе, той ми използва да си завие! Това е мръсна дебела монстърска! Ела тука, бе! Тюфлек мръсен! Пак е тюфлек, бе! Как Маздо ме използва? Майната ти! Фро, кармата ми дойде! Кажи, бе! Забих се на криво! Защо? Защо пак задръсто движение? Брат, защо това тъпо нещо са? Защо се заби на криво? Да ти шима ми! Така... Кой е зад мен да ми свири, да му свирна на главата аз на него? Искаш да вътнем на име? Брат, настъпих си! Настъпих си, бро! Чай след това, ако... А, то се е разпадал. Чу, настъпих си бронята и се обърнах от осъра да си... Видях. Айде... Оле-ле, бошке! Ба, си дебелото нещо, брат! Не! Сама се изсипа! Така... Айде! Може да се завива с мишка в играта? Да. Да, не знаеш ли? Може! Монстър е от... Браво! Кой се е махнисал тука? Монстър имаш те... Не знаех, че така читваш, ей нуб! Кой бе? Ти! Брат, това е толкова яко, е толкова зле същото време. Здравейки! Здравейки! Чакай да се хвърля напред. Удри! Оп! Да чакай да се разпълна. Коце... Василе, падни. Чакай! Фро! Айде! Добре! Мале! Едвам! Газ! Брата, ма то закача! А, добре! Добре! А, някой пръсна нещо. Така, мина го! Тука защо има билярдна маса, бе, брат? Ай, Фрото за малко да си изсипе там. Ти се задържавам, аз не. Добре, минах го! Айде! Какво правите, бе, брат? Така, това моли да върти тука, може. Така. Не, рейдж куитвай! Не може да не... Когато мира не ще да застане тук. Просто го минайте по-бавно, вие само се силите, брат. Как ще си го минам бавно, бе? Сър, чакам те спокойно. Добра, дори не знах, че си зад мен. Брат, аре, бе! Така... Добре! Брат, не може! Кой е тоя?
Иса! Иса, дебелак мръсен! Да ме пуснеш пред тебе, за жалост. Айде, минавай! После бутате там, бе! Минавай, дебелак! Паси наглият ти, брат! Брат, съжалявам, трябваше. Са, как да се... Са, как да се нагода аз? Васе, айде му да те си мина, бе, брат. Какво ми се молиш, бе? Браво, монстъре! От най-перфектното дето се нагодих да ти направя място, брат, и сега... Па, какво е твое? Опа, айде аз го минах. Чайте да си взема чекпоинта. Добре, взех го. Чакаме Фрото. Фро, спокойно! Е, ти ще бягаш. Айде. Окей, така ли? Окей. О, това трябва да чакам. Не. Куц е, мърна, разкарай се, бе! Браво, аз не мога да го... Дебелак мръсен, спряхте! Айди, мятай се. Брат, аз си мисля, че няма да го скипна това. Да, успех да го скипнеш, браво. Давай, Васе, обор. Чакай. Аз не ми пука, ще го скипна. Много е важно предните ти гуми да не отиват във въздуха, защото това е с предно. Не бе със задно. Шорто го направи. Не е със задно, май. Със задно е, бе, виж, че търкаш гуми на едно място със задно. Мина, брат. Брат, как да гуми на това? Забравих, нещо не става. Така. Кой ме гледа? Васе, виж, чакай, виж. Гледай сега, гледаш ли? Махни се оттам. Виж. Аз го минах. Браво, Васе. Ей, искай да те прегаза. Гледай, аз съм си Орче. Чао, монстъре. Ох. Айде да ходим на пъде. Чакайте ме! Ай, тука на моста. Е, това е моста на влюбените! Моста на влюбените в Пловдив, лара си слом катинарче. Стим, спри ме! Изчакайте ме! What?! Уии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 ii На му екран! Мале... Здравей, мамо. Не, защо ми го открадна? Е, защото си е мое. Сега, герой, моля ти се хвани се за това. Добре. Его... Его монстра, къде ми дава? Мисля, че ще се допря с Сюра, той не се допря. Не, Фро, изчакай, Фро, изчакай, Фро! Фро, не ме блъскай! Фро! Не! Богок, спри! Спри! Айде, искам да хвана ескалатора! Мърдате, кой е бавния? Ще го правите бавно! Защото тук е много лесно се пада. Виж го, бе! Ей, идиот! Ма брат, не падай! Прави го бързо! Се прави бързо! Ма човек, не се прави така, прави се бързо! Не е задължително, ще го минам. Да, аз те чакам тогава по да мина преди те, ако ще го правиш бавно. Няма па. А. И тогава ще те бутна пак. Ма се при мен ти правиш. Айде, минах го. Така. Ходиме. Идвам. Чакам те. Само да не е пак синейки. О, Боже, даде ми кола. Даде ми полицейска кола. А, окей. Не! Брат, защо?
О, през вратата. Моля ти се, не... Добре. Нали знаеш, че съм на стрима до 12? О, брат, аз съм скапан. Да, аз ще скапам, ако не го направиш. Последна врата. Не, Фро. Мърди се, мърди се, просто, просто. What? Шорт, как не можеш? Откъде да знам? Айде! Ох! Топа се спъна на край, брат! Айде, давай. Айде! Към полицейската. Хора, хора, чакайте, това искам да го мина. Не, нямаш ли чакай, това ще е спал. Не, ние вече сме тука. Ууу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 ooo Къде пише номера? Да, при път, там при горе. Давай, давай, минавай. А, да, 84 е мой. А само ти си с различна. Не, не, държи. Фали ме, фали ме, фали ме! Мерси! 32 ти помага! Чакайте! Кот се казва ти да го минеш това като цъкнеш газ и контрол. До кога стигнем това? До коца където не минава нищо. Аре вие го скочете това. Браво на шорта. Брауна, не Брауна, Васето. Какво? Викат на те, значи ти си корумпи. Айде, за мен знам, да. Опа! Айде! Па как се прави? После ще се бутаме като живот, няма му бутаме. Боц! Айде бе, боц! Стой! Моите зави. Изи. Аз го минах от първия път. Изи. Кой от първия път мина? Това с хлъзгането. А, това не беше на криво. Моите спава на криво. Ама аз дори, аз дори не съм се респавал, бе. Както, както си дойдох, сам се нагласих. Ясно. Не знам, при мен не пуска на криво. Аз дори не знаех, че сме надолу. Ох, какви са тия обрачи, бе, брат? Това е като полупръстен. Полупръстен. Ма, чакай, че се загледах някъде в чавките, брат, и шах да се фърля. Къде па чавки ми ял? Не знам, аз и в роплея така правя. Фрото знае вчера какво направих. Си видях, че трябва ми за... Правилно го, защото видях, че ми трябва за силка накрая. А, мерси, че ни каза. Чата и да стане така изненада. Мерси, че ни каза. Е, не, аз са... Ай, при мен е стана това, не мога да те, ако те чукна, ще те чукна... долу. Мина. Давай, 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 давай! Давай, подпри ме отзаде. А, не, ще го мина. Добре. Мерзи за търпението, защото това ако беше монстъра зад мене... Не, нямаше да те блъсна. Какво си мислиш? Ага. Те ще я така. А... Оле-ле. Стой, стой! Стой, мърди назад! Не, имаш време, имаш място. Аз не ти работиш, защото не ти трябва повече. Ти пари за пиво, по-назад се върни! Върни на нашата. Ще ще да му падне за алтото, аз тук виждам. Ето перфектно. Добре. Да, да, аз опитах това да направя, обаче не ми се получи. Стой! Давай, давай. А, стоя, чакам те. Остава. Така. Ари, справи се, де! Закача ми, добре, откачих, айде. И са газ, газ! Аз ще викам, айде, фейлно. Добре, не, направих го. Тука пак имаме скоци! Падна. Аз ме го напих от първия път. А това са... Това са такива снежни. А, това е лесно, окей. Не, пречек! А това е ухи? Стой! Стой, Васил. Чакай! Аз ще се пробвам да направя нещо. Бра, той не спира! Той не спира! Спирачки му трябват. Брат, проблем е, че тази кола няма спирачки. Да, Васей, мисли, че скачи. Чакай, ой, извиня. Здравей, бро. Дай, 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 дай! Брум, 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 брум! Аз съм в туалетната. Споко. И аз скоро ще бъда. Лъскане.
Чакай малко. Знаеш какво, това ще го направя. И ще се върна, ако не можеш да се върнеш. Чакай, okay. Добре, прави го ти първо. Искам да видя каква ще е колата. Така? То всъщност беше линейка. Полицейска са 100%, знаеш какво ще е? Пожарна. Да, пожарна. Добре! Пожарна е. Пожарна, 100% спеше. Да, пожарна е. Така? Я да опръскам, ако не може да... газ до дупка! Айде! Това е някакъв пожарна, бе, аз искам така. Така! Е, защото аз съм с Ливаго. Правяме лупинга. Всичко ми беше Ливаго. Я бе, искам да го... А чакай, ги чакаме, бе. Я бе, каква пожарна ще даде на мене. Айде. Аз съм Спайдърмен, брат! Това е бъгнато. Да, бъгнато е. Тук стъпваш. Не мога да спра. Чакай! Не можа да спра. Чакай! Кой го бутен? Стой! Да дойда ли аз? Фро! Удри! Ако дойдеш, ще те убивам! Удари! Удари ме! Да не спавам! Не, възе, не се връщай! Назад е, бе, брат! Не, това е лесно, просто то стъпва, бъква по някакъв. Да, бе, защо, бе? Се върна назад, бате. Що си знае, че ти... Така... Аз бе ти помогна. Добре... Защо си знаеш, че точно това ще стане? Няма, бе, това пребака, дай назадна. Чакай, имам идея! Брат, не бъди нагъл, бе, ще да се наместя, бе, защо? Аз исках да ти използвам като рампа. Не, ще ти убия семейството! Но разгарай се! Разгарай се, бе! Помост! Надделява! Мозъра не! Мозъра не! Ще ти! Не! Спри! Спри! А той мака! Добре! Фроза, втори път ме бъгна така! Удри! Фрото да пада, спяхме! Я ми помогни да си спра, а така. Жив и здрав. Ай, сам аз съм нага, обаче и ще ти изпреваря. Айде! То ме телепортна направо. Така. Ето, идвам. Минах го! Така. Идвам, респаунвам се. Всички да мигаме! Брат, хващаме пиле. Изпуснахме. Чакай, респаунвам се. Добре, епилепсия! Готови ли сте? Чакай, 3! 2! 1! Давай! Газ! Удри, момче! Аз не знам къде съм! Браво, бе! Аз не можа да мина. Е, само ти! Аз тъпих на криво. А! Тук ще го минавам бавно за всеки случай. Ма, е типа чак толкова се. Абсолютно. И коцата тука. Аз ще го мина бързо, жлюз. Дай, коцата тука. Е, това са хубави гуми. Нещо прекъсва, само при мен ли прекъсва? Да, той вече от нерви... От злоба! Почва да му прекъсва като на монстъра! Те, я ме чукни леко! Старите ми прекъсваха! Още малко! Оп! Те бяха ле... Още малко! Аз ще движа с 1 мм в час. С 1 мм в час? Маре, де! Е, давам газ, не виждаш ли? Не, давам газ. Погледни тази засилка, стойте, спрете, засилете се! Оф, монстре! Назад, няма повече! Не мога! Не може повече, монстре! Не мога да те путна, мога да падна! Ето! Няма да стигне! Давай! Брат, няма да ми стигне още малко! А, добре, не може повече, стой! Върти гуми! Добрете се! Добра!
Абе брат, той е малко бе! Брат, на накрая ти имам нищо. А, малко е, там го минах. Абе Васе, не е, кой знае колко малко. Аз паднах, сега ще ме чакате. Добре, добре, добре. Айде готово. Тука съм. Стой, разпалмвам се. Е, ама тука е наляво и надясно. Да. Чакайте, влезте хубаво един в друг. Добре, готово, ма някой... Добре, почваме. Добре, давайте газ, давайте, давайте. И аз се забих, брат. Разбира се, мод. Как ще се случи това, бе? Що само може да се заби като пирон? Късмет. Къде съм? Какво се случва? Не виждам нищо. Чорт. Добре. Поправите, бе. Секса с камиони. Ай, това е 69 с камиони. Ядно. Разкарай се, фро, разкарай се от тях. Искам да го видя, стой. Айде. А. Коню. Чорт, съжалявам. Обичам те, ама. Аз съжалявам. Аре, махайте се, бе! Не, бе! Василе, махай се, падай! Не! Махай се! Махай се! Василе, не, махни се! Изчакай ни на последното! Не знам май. Давай шорт! Изчакай, изчакай! Добре, давай, финиширайте, давайте, давайте. Така. Ей. Добре. Така. Ако ми направиш място, може и да се съберем. Ама то няма значение. Да, то няма значение. Ай, финиширай! Да, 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 да. Добре, шорт, чакам те, на финала съм. Айде, финиширайте, айде! Абе! Удри, силене! Удри, сиренце! До тук ще приключвам следващия епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линка във всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!